бас. Пичко стави! Ритко! Коста, Ритко! Може ли с вас да се карам в колата? В колата! Майнак, кой говориш? Не те разбирам, майнак. Знаеш от колко време те търсим, Ритко? Много хубава кола. На кой е тя кола? На мен. Вярно ли на теб? Да, вярно на мен. Идвай да Валай, билай! Шо е това? търсим, ела, заповядай. Чакай, мървиш косата. Добре, чакай, аз първо пред косата, тогава ще возя. Чакай, трябва... какво ми се направи тука? Какво да си направил? От тази шапка не е хубава шапка, от Кина е тази шапка. Бебе! Моли, глава... Шапка, би майката на шапката. Бебе, аз с теб искам да говорям, ти с Аудито. Той път Тя си говори с тебе, бе. Не да път с пътника с Аудито. Ето говоря си, бе, Ритко, че си моята любов. Не така, бебе, не съм твоята любов, само ме базикаш. Искам ти да си моята любов, ти Не, винаги си... бебе, ме базикаш, ти ме базикаш. То да се базикам, аз никой път не се базикам. Добро, бебе, на колко си? На 19. И двете. Но кой те пита тебе, ма? Преди ме питаш, сега не ме пита. Сега искам момиче с Аудита. Сега, мами, тая е за Сауди, ма те, какво мислиш ти? Най-добро. Аз съм мъжка курва, ма. Добре, бе, хубаво, айде. А, Как се казваш ти, миличка? Даяна се казва, миличък. Даяна? Да. Ама просто ти нямаш гаджа ми го вземиш, така? Какво? Просто ти си нямаш гаджа ми го еш. Нямам гадже, затова си говоря с теб. Ти си моето гадже. От колко време не имаш гадже? Сега от колко време? От Има колко? значение, нали съм с теб в момента? Нали с Има теб? значение, това за мен има значение. Няма значение, Ритко. Ако няма за теб, за мен има, извинявай. Колко време Това- нямаш? Това да съм лоялна към теб. Не, аз трябва да знам ти колко време нямаш гадже. 5 години. Лъжеш. Не е вярно, не лъжа. Не лъжи наистина. Аз съм много грозна, кой ще ме вземе? Мене. Аз. Освен тебе. Ай, биди. Аз не знам, бе, как ще го видя. Кой ще може Да, видя? чакай сега, значи, чакай! Ми попръкваш мозъка, искам да те питам нещо, ти... Дай, чакай! Край няма да го... Я. Стоп, чекай. Стоп, чекай. Край. Пак нещо се случи с микрофона. Да, yes. Абе, Нещо чуваш се- се, бе. Чуваш се. Не, аз нещо се случи. Нещо. С па. А? С лайфа ли нещо се случи? Да, нещо стана микрофона, нещо не се чува там. Патката. Стана микрофона, нещо не се чува там. Как моите конечни в колата? Чакай малко да бе такова. Ало? Да, чуваш се. Ай сега. И Чуваш сега се, бе. Аха. Добре. Вака сега. Откъде си ти, от кой град си, котенце? много мразя да ми викат котенци. Няма да... Добре, де куче, откъде? Така по-става, да, отново Загора съм. От Нова Загора. Да. Той няма да е чува. Искаш, чакай, как се пише това да видям колко ми си далече? Айде, виж. Нова Загора? Да. Бебе, идвам с влак, ке дойдам. Добре, бебе, чакам те. Ама не знам дали има от Македония до България влак. Много си далече, ти си на морето. Не, морето е на Как 200 морето, бе? км. Аз съм на сушата, не съм на морето. Ама до тебе е близо Истанбул. Близо Истанбул, той... Одрин е близо. Ама Турция е до теб близо, Турция. Да, близо е Турция. Това Истанбул е Турция. То... Ти си някъде на границата с Турция. Някъде там, аз съм правена на границата. Валай! Да. Ама чакай, ти туркиня ли си? Бебе! Ти туркиня ли си, бебе? Коте? Говори, котенце! Не те чувам, бе, кото. Ко стана, бе? Ай сега, коте!
Да? Ай се, Да! Какво се ще случва? получава бе? някакви Абе нещо, не получавам нищо, просто... Не получава. Просто звука нещо ми такова, не мога да се фокусирам на вас, да си говориме нормално. Петките за интернета и микрофона. Не знам нещо интернона. Микрофона. Не знам нещо интер... Ще ти Не бе, купя абе дай не ме заебавайте, луѓе. Абе дай вие модератори Жимикуро, защо сте кажете се слушам или не се слушам Жимикуро? Ме заебават, не гледаш, ще да се фокусирам на причината. Чуваш ли сега? Не, аз ве чувам вас. Па кажите, брат, да вебам, све да вебам вас, що ме заебават, еве, да вебам в газ да вебам. Искаш А! ли да говориш? Секој што ме заебава в уста да го ебам. А? Как му е такова нещо? Чакай да се успокои малко и тогава. Е, така. Ай, маните лайк сега да ви опра. Добро. Айде, айде. Не се, ама не се ебавайте с меното и сам, аз съм, аз съм психически болен. Къде сте сега с колата така на паркинг? На един паркинг сме. А, До не искаш, Праски. просто, не искаш просто да кажеш, защото може да те гледа някой от Стара Загора и да дойде да те насили там, нали? Да заповяда? Ами аз не съм в Стара Загора, но добре. Еми къде си? Нова Загора. Нова. Нова. А, в нова, да, нова. Стара, нова, не знам, аз нова, тя стара. Стара, едно и се. Тя Еми, Стара Загора е еми на... аз не знам сега, а имате там вие и стара и нова, а? Да бе, ние сме едно до друго тук. А, едно до друго. Добре, остави стари нови, дай да си направим една снимка пак за спомен. Да я подновим от Ти преди знаеш ли, две че години. имаме преди 2 години Да, преди скриншот 2 с години имаме тебе? с теб. Вярно ли, бре, имахте снимка с мен? Да, даже Имаме и клип. Даже ми на... къде? Ай, къде? Къде? Искаш ли, че го покажа? Да, искам, стискам, Ама да. ай. Ай, първо се снимаме и тогава ще ти я покажем. Ай, как да се снимаме? Ай, вака да се снимаме. А не бе, давай ти с твой телефон. Не бе, ти ти казвам за скрин. Ай, дай така просто да се снимаме. Хубаво, ай, чакай. Не после ще Ама ела насам. Готов ли се? Да, готов съм. Ке Нищо си не съм. стура. Чакай, стойте. Айде, немам бе, ке си стурам, айде. Ай, се толкова. Гледам се, Ритко! Готово, си стура. Айде, сега да ти покажа. А? Сега ще ти покажа. Ще го намериш ли? Да. Ай. Да, кој што ќе збора дека не се слуша, мутирајте го. Абе, ти... Дека не се слуша, Не, мутирајте не, го. не се слушаш. Вие ме чувате добре, нели? Много добре те чуваме. Е, така. О, ми хвате, леле, ми фате клеч ногата. Чекај срце, ми се толкова ногата. О. Чак. О. Лайкнете го стримот до 1000 лайка одма брзо. Лайк! Айде, само лайк! Айде лайк, сите брзо. Прави! Ооо. Ай, че Ритко се Ритко, да, се отрепа заради вас. Не бе, това ми се такова ми се направи, не се отрепих мори, такова ми се направи, ова ногата ми се хвана. Такова че са. Такова ми се, да, ми влезе. Влиза ли се? Не, краката ми влезе краката ми влезе в краката. Много се. Те, каса не се те. Да, това. Това е нещо ново. Краката в краката. Краката в краката. Ти измисли нещо ново. Много Да, изобре. много си хубаво ти като заяк. Като заек съм аз. Като зайче. О, много миличко, Да ми благодаря. Аз ядеш моркова. напред. Че не е, Да ми ядеш моркова, ми гаеш. Я, много се. А? Тя ли обича морко? Аз не обичам морко. Няма значение. Хубаво е това, витамин. Тъй, Ритко. Я. Витамините са Той полезни. други плодове е приятно. А ти имаш приятел, мори, с другата. Аз ли? Не. Защо? Такива проблеми не ми трябват, Ритко. Защо проблем? С приятел е хубаво. Ами да, ама че повечето. Да? Ти нямаш ли си приятелка, бе? Ами, просто да ти... Там. Приятелките. Нещо заби. А?
Заби нещо, докато Еми, говори. ето и там, тук нещо ми казват. Не знам. Става. Ой, да. Чакай сега леко, да, пак заби. Докато говориш и нищо не се чува, после пак се оправя. Оф, искам да Ето намеря и тук ми казват. преди 2 години. Не знам как да го правим това, не знам как. Знаете ли какво? Може пък преди 2 години не се сещам. Няма как да се сеща. Стана то. Ти с толкова много хора си говорил, няма как просто да си... Ами да, не е само с... Много Ама- хора. Не само един път, не 2-3 пъти. А знаеш ли какво? Какво? Ставате. Какво? Просто... Ставаме. Вече научно го правиш. Обаче това ще получава. Ми, я не карам се да го карам глас в уста. Ето. Чакай. Вие ли сте това? Да, сме, има да. и още 2-3 клипчета от преди. И какво правихме? Ми нищо, бъзикахме се. Целувахме ли се? Много. Айде пак. Ето, с твоите приятелки се целувайте. Може ли целувка, бебе? Айде, бебе. Не е такава, бе, с ръката, не. Вака, така. вака, муа. Сега ще се завриш с такава. Дай, бе, моля ти се, бе. Айде, бебе. И защо, бебе? Моля те, обичам, де. Защо да го правя? Кажи Да ми, ми стане хубаво, да ме буснеш, да ми стане енергията. да те бусна, така ли? Да, айде, дай ми Ти целувка. да бусниш. А? Ти сам можеш да се Не, бусниш. бе, дай ми целувка, бе. Ами Ай, защо дай да ми. ти давам, бе? Нали съм ти Дай приел? Тука, бе. Добре, айде. Не такава, така. Муа. И то ми е смешно, как да я дам сега? Не се смейде, просто мисли на някакъв проблем, айде. Защо да мисля проблем да дам целувки? То няма да е... Мисли за да не се смееш, за да не... Ела до нова затвора и я целуни. Чакай, първо така по камерата, първо. Първо по камерата да се целуваме, първо по камерата. Тела съм много... Айде, бе, дай ми целувка, айде, жити мене. Виж ли, това е другото. Чакай. Искаш да... Да. Даваш ли да чуеш? Да, да. Ето го пристига, той е милионера, всички му завиждат, има панамера. Жените са Добре, луди, донейшън дойде. луди са по Чакай. него, той е кариката. Чакай това донейшъна да мине, не Ето чува. го пристига, той е милионера, всички му завиждат, има панамера. Жените са луди, Айде! луди са по него, Чакай да... кариката, веке звездата. Мерси, брато. Мерси на 5 евро. Какво Айде, мерси! Айде, давайте, донейтвайте! Донейтвайте и ке стана да играят, айде, кьочек. Донейтвайте заради нас. Гледай си чай. Дай. Обърна. Той те. Тук сме всички. Махайте той педерас. Чакай. Не се радваш демек ти, демек не си хепи. То спознаваш ли? Приятел. О, си се реп. О. Той защо го няма това приятел? Да. А? Къде е твой приятел? Абе, Сисерев, чекай, сестра. О, Сисерев. Се насрах. Айде бе, кажи нещо бе. Може чак- Сисерев се знаеш кук. Как да кажа нещо, много ми е топло, жега в дупелата се посрах, настрах се. Браво, Ритко. О, това е природна топлина, натурална. Голям си. Да, Много ясно, че е голям. да. Е Да. голям. Еми ти просто е голям, обичаш. Да, ти опитвай. Ами ти кажа голям е, откъде го знаеш, още не си го видяла. Още не го видяла, тя май ми го сънувала. В сън ми го видя. Голям кажа дека е голям, обича голяма. Абе, Ритко. Много. Какво?
Много си забавен. Искаш ли да съм ти забавен в леглото? Виртуално, нали? Темек да не си действена. Действена са. Да, действена си в ушите, в ухото. В ушите, в очите, в косите, във всичко. А отдолу в магистралата не си действена. Магистрал. Някъде. Хемус. Магистралата направо е отворена за колите да минават. Трябва само хемус. Да минават. Ами Тимур и другата, какво прави с теб? Израснахте вече? Не знам, Само знам. и другите какво Другата не ти обръща внимание. Тя Малки, преди бехте малки, ама сега мога да ви отворам. Пораснахте. Пораснахме наистина. Пораснахте, чаках бе да ми направите мусака. Дърти сме, удъртяхме. Да, преди 2 години бехте на 17, ама сега... Сега ако те фатам вълди по Ето себе. го пристига, той е милионера. Всички му завиждат, има панамера. Жените са луди, луди са по него. Той е тариката, БГ звездата. Ето Казвай бас, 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 бас,